Ехо, здравейте, приятели! Сега ще ви разкажа за моите последни покупки. За някои от тях ви писах и си коментирахме в YouTube или в страницата на SenSen във Facebook. Но сега вече мога да говоря по-конкретно и по-подробно. Започвам с най-дългочаканата доставка от Beauty Bay сайта, която чаках от 22 февруари, изчака ми се чакалото, вече се отчая, ходих до пощата 10 000 пъти. Тъкмо бях се приготвила да пиша на сайта какво се случва и дали нещо не е по трасето загубена, и слава Богу, тя пристигна. Пратката. В сайта Beauty Bay всъщност установих, че пише, че за държави като България и някои други, които смятат неявно за трета, нали, от третия свят, се забавят доста поръчките повече от 20 дни. Поне 20 дни. В случая са колко повече, но няма значение. Важното е, че най-после дойдох. Аз бях забравила вече какво съм поръчала. Така, направих тая поръчка от сайта Beauty Bay основно заради един молив за вежди на Анастасия Беверли Хилс. Чували сте за него, предполагам. Brow Definer. Който се оказа наистина толкова добър, колкото твърдят влогърите от Америка и по света. Наистина е жесток. Днес съм си направила специално веждите с него, за да мога да ви презентирам. Ами, какво да ви кажа? Просто е нещо жестоко. Разбира се, че от едната страна е с четчица за разресване на косъмчетата, от другата страна е много интересен. Реално писеца, който се подава, е триъгълен. Триъгълен. Май не съм на фокус. Наистина е супер удобно с него да си оформите веждите. Моя цвят е толп. В лири са цените 14 английски лири, паунда, 14 английски паунда, наистина нямам идея колко са в лева, може да си ги сметнете, ако ви интересува по-конкретно. Но не съжалявам, исках да пробвам продукт на Анастасия Беверли Хилс. Тази жената, която основава фирмата, е румънка и собственичка, и въобще ми беше супер интересно, наистина. Който може да си позволи такъв продукт за вежди, абсолютно мисля, че и за мен е най-доброто, което съм пробвала до сега. Този молив за вежди е Made in Korea. Разбира се, любимата ми Корея, къде другаде да е произведен толкова уникален продукт. Следващия продукт от тази онлайн поръчка е на CoverFX. CoverFX, хората от вас, които се интересуват, момичетата от вас, които се интересуват, знаят, че е страхотна фирма, която нашумя с продукта капките. Капките, които се слагат в крема ви за лице и ви правят реално фондиотен. Нещо като фондиотен. Така че много се вълнувах да поръчам на CoverFX някакъв продукт. В случая най-евтино от всичко ми се видя, защото капките, да речем, са 38 лири. Най-евтино ми се видя този BB Gel Anti Blemish Treatment, 30 мл. Мисля, че имаше SPF, не мога в момента да видя. Това нещо струва 19 лири. Боже Господи, 19 лири съм дала. Целият ми проблем с него е, най-евтин беше най-тъмният цвят, но аз го взех за лятото, когато ще съм с тен. Проблема ми с него е, че виждам, че изтича срока на годност на 2016 година, юли месец. Т.е. аз до юли трябва да съм го изразходвала. Явно това е причината да е бил по-евтин, а не просто моята логика, че зимата, разбира се, по-тъмните цветове са по-евтини. Така или иначе, ще видим какво ще излезе от него. Малко съм разочарована, защото много го чаках. Много тъмен цвят е. Не мога да ви кажа в момента покрива ли, не покрива ли, защото как да го използвам? Нямам как да го сложа и да
да го усетя, защото ми е много тъмен все още, но ето до юли месец трябва жива умрява да съм го изразходвала. Матираш, надявам се да матира сега след малко. Следващо от поръчката, имаше промоция в Beauty Bay, ако си вземете два пакета изкуствени мигли, излизаше по-евтино. Два пакета изкуствени мигли на Ardell. Къде са? Natural Lashes Demi Wispies. Излизаха 9,57 лири. Сега, за съжаление, окей, Demi Wispies едните са супер, нали? Те са, по мое мнение, най-доброто на Ardell. Но другите, Demi Pixies, те са, според мен, също доста отдавна или вече им изтича срока на годност, защото знаете, че самите изкуствени мигли си имат по тях лепило, а те са се отлепили още в опаковката. Значи, за да го няма вече това лепило, за да е свирясало, ясно ми е от кога се подхвърлят тези мигли. Но така или иначе, като се хващам на разни промоции, няма какво да се сърдя. Ще видим тези Demi Pixies какво ще излезе от тях. Продължавам нещото, за което съм най-щастлива от тая поръчка, и то е на моите устни. Това е едно червило Lip Couture, разбира се waterproof, разбира се водоустойчив, водоустойчиво течно червило на LA Splash фирмата, което ето така, която видях от един влогър, който следвам и който много уважавам. Един младеж, как не мога сетя името, няма значение. Той правеше всъщност ревю на всички цветове. Аз нямам такъв цвят в колекцията червила и е много се кефа, че вече имам. Цветът е криптик, наистина е водоустойчиво, наистина е матово, не е пада часове наред, не пада. Това матира ли се това кремчеве? То пък леко и... Ох, ще видим какво ще излезе с това. Това са рисковете на пазаруването онлайн. Но LA Splash, страхотно, сега ще ви кажа цена. LA Splash 11 лири и цвята е криптик. Много е яко, нали? Много як цвят. Просто съм си мечтала за такъв. И водоустойчиво. За всичките тези изредени до сега покупки от сайта Beauty Bay, те ми направиха подарък, нещо, което с удоволствие ще пробвам на Марио Бадеско, серията за грижа за кожата. Марио Бадеско, винаги съм искала да му пробвам продуктите, защото е много популярен сред YouTube влогърите бюти, които се занимават с бюти, така че в момента имам шанс да ползвам неговата течност за почистване на лице, както и тоника след това, като и двата продукта са обогатени с глайколик ацид, ох, не знам как се казва. Както и да е, радвам се, ще ви ги изпиша отдолу, ако ви интересува точно кои са.